Аз, пред Бога и пред народа в името на нашето драгоценно Отечество заклевам се какво? Че залагам и прежалвам живота си за борба с неприятелите на народа. До последно издихание ще бъда верен на този подвиг. Няма да се подлъжа и подкупя за никакво имание, щото да работя срещу народа си или за полза на другите, или за лична и корисна полза. Приемам всичките длъжности, които ми се четоха в закона. Ако не остана верен на тази клетва, Бог да ме порази изясно и юнаците да ме съдят и накажат според закона. Братя българи, последвайте ни и ще бъдете достойни потомци на нашите славни прадеди Крума, Бориса, Симеона, които никак не търпяха чуждото срамно и ниско за човека иго. Не надявайте се никому да дойде да ви освободи, седящи с гърнати ръце. Не слушайте ничии съвети, а само и само надеждата ви да бъде основана на вашите юнашки ръце, защото те са истинния и верен ви приятел и помощник, който ще ви помогне и избави. Братя, времето е дошло и ни вика да дирим нашите права. Нека го послушаме и се покажем пред света народ достоен за свобода.
В началото на месец юли 1868 година войводите пристигат в Чифлика край село Петрушан, наеман от сливеница Михаил Колони. И там тогава става окончателното оформяне на двете чети на Хаджи Димитър и на Стефан Караджа, които обаче решават да действат заедно. И стигат до река Дунав на някои от островите на Румънския бряг, където пристига чама на Васил Кордели. И главно през нощта, чрез лодки, чрез дърпане на въжета, чама минава покрай Румънския бряг и стига на някои островче зад остров Батин. И вече през нощта на 7-8 юли стар стил, те тръгват от това островче, излизат на главното течение на реката, обаче са забелязани от турския пост, става престрелка и поради това те слизат на брега не в началото на тогавашното обширно вардимско блато, а в тази местност, която носи името Янково гърло, поради това, че някой си Янко прокопал проход от река Дунав към блатото. Според предание, записано в село Вардим, четата на Хаджи Димитър и Стефан Караджа се събират в местността Джан Куртаран, преведено спасение на душата, остров, който се намира в Румънско срещу блатото. Там, като се събрали, имало канал Янково гърло. Минават на изток от канала и опират до канала навътре в блатото. През нощта намират едни овчари от село Кривина и те ги прекарват през канала. Правят почивка на малкия джевизлик, там има чешма. И в един бряст изсекли имена и знаци. И на една круша. Призивите към народа за въстание се основават на надеждата, че четниците ще бъдат подкрепени от други въстанически чети в българско. Историческите свидетелства доказват, че сливенци подготвят такава чета от около 200 души с войводи Илия Господинов, Гунчо войвода, и Тодор Харбов. Сборен пункт е Хайдушката Агликена поляна, а целта – създаване на превременно правителство като щаб на бъдещото въстание. Предварителният замисъл се разминава с трагичната реалност. Четата потегля в югозападна посока към Балкана. Първата среща с сънародниците е около село Сара Яр, днешното село Хаджи Димитрово. Преданието разказва: Дошли от към припека. Било към 9-10 часа. В местността Ана срещнали жатвари, които отивали да жънат на бея Ангария в неделя. Хаджи Димитър върнал жатварите, като им казал, че днес е неделя и е грях да се работи. Като влезли в селото, били разделени на две и питали за Емин бей. 4 вземат бея и го докарват сред селото. Там имало будил. Искали да го убият, ама хората от селото казали: по-добре убийте нас, защото вие ще си идете и турците ще ни избият. Тогаз го накарали, бея, да си събуе гащите и да седне в будила. Той му било наказанието. Отишли в църквата, попът правил молебен. В църквата влизат с оръжие. В момента се кръщавало Бебе и те го кръщават Димитър. Тук, в църквата, полагат клетва. Сред селото има една круша и сега я има, там са седяли. Като тръгват, вземат от бея бъчва с вода и каруца с коне. С тях тръгва дядо Марин Чакъра от тук. Стигнал до село Карайсен.
Предупредени от дунавските постове и парахода София, властите в Русе, център на Дунавския вилает, вземат бързи мерки за преследване на четата. На първо време, поради липса на достатъчно редовна войска, са мобилизирани запасни войски – пехота, башибозук, подсилен с черкеска конница и части от пограничната войска. След като напуска Сареяр, четата се движи успоредно на река Горна Студена, минава източно от днешните села Алеково и Александрово. Появата на потерята не изнадва войводите. Сблъсъкът е неизбежен. Това е станало точно в неделя, защото когато е слязла четата, са разпускали черквата. И оттам са мобилизирали коли, за да превозят багажа. Минали са през Горна Студена, при тях се присъединява един четник. От Горна Студена? От Горна Студена. Което е името му, знаете ли? Не мога да ви го казвам. Минали са по Сватския път, го казваме ни. Слезли са до Сватската чешма и оттам по Потошкия път са излезли в Карайсенските лозя. Когато са излезли в лозята, нямало е лятно време, нямало е никой. Те са видели станали Падаре, турчин. Падаре, и като ги е видял, се е развикал и гръмнал. Тогава се е разкрила четата. След него е гърмеж. А те къде са отседнали тук? Къде са спрели? Точно където е паметника. Казва се Вехтите лозя. Вехтите лозя. Насреща до тях едно дере само дели, се казват Новите лозя. Но битката е станала в Вехтите лозя. И тогава е станало, започнала битката. Идват от Козловец на Бея Седму. Води войска тук. Ама знае ли се името на този бей на сина му? Не ги знам. Не, дали се знае, това питам се. И тогава е почнала битката. Една група от четата се отделя и убиват този водач на Бея. И тогава вече се разгневил Бея и събрал турците от Масларево, Ежи, старото му име, Вързулица и много от Батак, от Върбовка имало тук. И битката е почнала жестока. Сега, по проучване 1943 година, когато се прави паметника на площада, този е втория паметник, е станало проучване и са открити по документи не 7 души, както тук са записани, а 17. Намерени са 2 глави, отрязани в Обща могила. И от Обща могила тогава към тях се присъединява от фамилията Немити. Но точно името му не съм проучил. Се присъединява там. Тук в Карайсен на кмета тогавашния, жена му открива в дама, където са вързани биолите, в яслите, 2 глави на четниците. И 2 глави пък турците ги взимали и са ги откарали в Русе за доказателство. Там, че са от това, от четата. На следващия ден, след битката, изтеглят се. На къде? За да заблудят турците, взимали, че са навързали сено на колови. Така? Да се вижда, че има хора
Защото турците са предполагали, че минат направо тук за Балкана. През новите Вехти, новите за Батак, нататък. Обаче те като направили това нещо, като са навързали колони, да се вижда, че има хора. През нощта става това нещо. През нощта. И се изтеглят по по-тежкия път и стигат до Сватската чешма. Там са пили вода и оттам са потеглили за Манаша, дядо Пановата курия. Манаша. От първото сражение, продължило около 5 часа, четата излиза като несъмнен победител, но с загуба на 3 четници и няколко ранени. Загива 18-годишният четник Александър Василев Четеклиев, син на потомците Добри войвода, преселници от Сливен в Плоещ. Без да е виждал родината на своите деди, той приема саможертвата в името на нейната свобода. Преди да премине българският бряг, Александър Василев пише на баща си: „Любезни и прелюбезни татко, днес аз отивам в наша земя прадедна, гдето мои прадеди са обитавали. Там ще, мили мой татко, да живея свободно. Радостно ви оставям, мили мой тате, и да простите за добър път. Целувам ви ръка, с Бога оставям. Също милите мои братчета целувам, и сладичко, и да им напомниш за мен, дано постъпят и те по моя примирен път. С Богом, любезни мои родители, с Богом, с Богом, с Богом, мои тате и любезни братчета. Ваш син Александър Василев. Границата на България, юли 6, 1868 година. През нощта на 7 срещу 8 юли четата върви с почивки през ниви и стърнища, източно от селата Карайсен и Батак. Поучени от опита и поради крайната умора, четниците не са спали 2 денонощия и са изминали повече от 50 км, войводите решават да прекарат деня в дядо Пановата курия. След усилен поход през нощта, на втория ден четата спира в тази гора, известна под името Карапанова курия. Спират за почивка през дена, но са забелязани от едно воловарче, което съобщава на околните села, и към обед започва второто сражение на четата. Тя заема гората в кръгова отбрана, разделена по десетки, и стреля по команда, което задържа нередовните войски. Те виждат, че няма да могат да се справят с четата, и затова започват да пристигат и редовни турски войски от към Свищов, а след това и от Търново. До вечерта четата задържа тази позиция. Това е едно от най-успешните сражения на четата, което по-сетне е възпроизведено от Дембицки в известната гравюра. През нощта, въпреки че тя е била обкръжена от около 2000 души противник, четата успява да пробия обръча на север и да продължи своя път. Като в това сражение тя дава само 3 души жертви. Докато загубите на врага са много бройни повече. Насреща
Разкъсали обръча, 109-те четници се отправят към Павликени, достигат гористите севлиевски възвишения. На 9 юли, вторник, потерята застига изморената и по-слабо маневрена чета при местността Дълги дол. Настъпва денят на третото сражение. Взела достатъчно мерки, властта изпраща срещу четата около 4000 души. Редовната войска и баши бузука настъпват ожесточено. Неколкократните им атаки са отбити и завършват без успех. Стига се до първият ръкопашен бой. Тук четата дава 24 жертви. Яростните сблъсъци в българските предели на Османската империя вече стават важна новина и за европейските правителства. Налице е голямото предизвикателство на шепа българи – дързостта срещу мракобесието. Френският консул в Русе докладва: хората, които нахлуха в България, се бият с невероятно ожесточение. Мисля, че отстъплението им е доброволно и няма друга цел, освен тази да улесни съединяването на различните чети в Балкана. Османските власти не съобщават новините, които получават и които, предполагам, са крайно тревожни. Загубите, понесени от войската и доброволците, се прикриват, но аз ги смятам за доста чувствителни. Въстаниците са много добре ръководени, много дисциплинирани. Започва да се откроява и планът на кампанията, който се състои в следното: да се разединят най-напред османските сили, а след това да се извърши значително съсредоточаване на четите в Стара планина, вероятно в някоя област, чието население е изключително българско, както в Габрово, например, би им оказало предана подкрепа. Ако четите успеят да осъществят този план на действие, обстановката ще стане много опасна за османското правителство. Четата спира на почивка да прекара деня в гората, недалеч от пътя между селото Вишовград и несъществуващото сега село Плужна. Предвид на това, че войската е загубила тяхните следи, на другия ден те пращат групи с кучета да ги търсят и една от тези групи ги разкрива. Тогава четниците се изтеглят по-на север и започват сражение, като се разделят на 3 отделни части, вече без да се гледа кой от коя десетка или коя чета е. За да предотвратят нападението на отделните части, една част от четата, начало с Караджата, се спуска надолу. Особено трябва да се има предвид, че по това време баши бузука вече е изплашен, така да се каже, от героичните действия на четата на Хаджи Димитър Стефан Караджа и той не смее да настъпи, докато не пристига редовната войска, което става вече след обед. И вече при настъплението на четата, по-точно на отряда на Караджата, в тази поляна се завързва втория ръкопашен бой. В този бой, ранен на няколко места, Караджата, омощен, е пленен. А Хаджи Димитър с една част останалите четници успява да завземе непристъпно място на върха на планината и да се задържи до вечерта. Но това сражение коства на четата около 24 души убити, ранени, пленени и изчезнали четници. И вече с останалите около 56 човека Хаджи Димитър продължава своя път нататък. От голямото сражение, множеството убити, неизвестно е числото на убитите от страна на турската войска, тази местност населението я нарича Канладире, Кървав дол. За битката при Канладире местно предание разказва:
Комитите успели да вземат посията на турците. Хаджи Димитър казва по вечере: „Стефане, изтегля и момчетата към гората." Караджата е бил от към дола. Той отива и се униса в боя. Пашата го видял, като сече със сабята и казал: „Жив го искам." Караджата съсякал една петорка, втора петорка и тогава пашата рекал да стрелят в краката му и го раняват на 4 места. И го хващат и го закарват в шатрата на пашата. Там Караджата поискал една цигара от него. Пашата го разпитва и го кара да не стават язък момчетата, да им каже да се предадат и ще ги пощадят. Рекал му да каже на хаджията да предаде неговите момчета. Ама той му казал, че вече се едно и отказал. Боят затихва и Хаджи Димитър успява да изтегли хората. Пашата рекал на Стефан Караджа, че не могат да съборят империята, а той им казал: „Ние излязохме да покажем на Европа как се умира за свобода." Караджата не можел да ходи и пашата извиква един як турски войник да го занесе долу до моста. И когато Караджата се качва на гърба му, казва на пашата: „Паша ефенди, доживях да възседна турски войник." След битката пчетата следва изпитаната тактика. Връща се малко назад към река Русица и отново потегля към Балкана. Властта провежда масова мобилизация, пристига още редовна войска, засилени са репресиите срещу българското население. Четата се стреми да избягва селата и пряк сблъсък с многобройните потери. Затова през целия ден на 11 юли тя остава сред голите скали на Елитепе, глад, жажда, разлютени рани и безнадежната мисъл, че въстанието е обречено. За сега. Престояването на голите скали при честата чука Елитепе, край пътя Севлиево-Търново, успяват да заблудят турската потеря и турските войски. И освен това Хаджи Димитър сега използва извънредно много хайдушкия опит с чести смени на посоката и успява да мине през край селата Идилево, Здравковец и да стигне до селцето Дебял дял. То е било чисто българско население и тук за втори път след Хаджи Димитрово, Сараяр, четата среща радушен прием от селените, които ги нагощават богато. При това положение Хаджи Димитър решава да остави ранения си брат на грижите на един от тамошните селени, Петко Бурон Суза. И след известно време неговия укривател обаче го убива. А четата продължава пътя си на север към Стара планина. Тодор Асенов, като минава тук, той го раняват и оставя там нагоре до една гора и там го поддържа 1, 2, 3 дена и отива и го убива. Носи му ядени, подире го убива, за да го
Диди в Търново при турците да се похвали, че го убил, да му дадат награда, ама те не му дали награда. И как да е. И един от нашето село, стари дядо Барцован, му принася. Зараят го, там седе една година или две ли се е седел. Изваждат му костите и той го донася той място, кръстът му казват, на него, на то старец, и направят му там паметник. И оттам вече се казва, че паметника на Тодора Синов. А този, който го предава, как се казва? Той се казва Попрякор Боронсузът. Да. Ама Петко нямам, Петко Боронсуза се казва. Отива в Търново да се похвали, занесъл му главата. Така, отрязал му главата и я занесъл в Търново. Турците не му приели тази версия и той се върнал, не му дали нещо и той този човек, тук вече хората не го дували от тази работа и той се изселва в Горна Русица. В своето писание "Четите в България" Захари Стоянов пише: Ех, Бузлужа, Бузлужа, свято и историческо място си ти. Великият оня изполин, който се нарича Стара планина и на който ти имаш чест да бъдеш чедо, няма друго по-свето и по-историческо място от тебе. По всичкото си пространство, от бреговете на Черно море при Емине Буруну, чак до Маркова врата на запад. Твоите белокожени букове, студените извори, жълтите сипи и гордите върхове чуха най-напред официално думите "Свобода" или "Смърт". Ти се показа най-много гостолюбива, да приемеш в обятията си 26 души светци. Ти видя, когато се повали на земята за последен път зеленият байрак, когато полумесецът настъпи на умореният вече лев. Ти видя как знае да умира българинът за свобода, как лее той кръвта си за своето отечество. Голямото сражение е изгубено, но надеждата у оцелелите е жива. 14 четници, водени от стария хайдутин знаменосец на четата Димитър Заралията, следват вярната посока към Агликина поляна. Напразно чакат на уреченото място. Вместо въстаници, отново потери, вместо хляб, поредното предателство. Този път във воденицата при село Кичидере, Козин дол. Точно ми казва така, че част от четата на Хаджи Димитър
част от читата. Дали при тъй като са ги разбили, са побягнали насам и са дошли тук. Къде са ги разбили? На Гликина поляна. Част от тях нали, са се отървали. Дали тогава, дали преди той са идвали тук да се вземат, той не ми го обяснил. Ама са отвили тук на тези студенци, на двете. Ама турци са решавали, те са усетили тази работа, че ще ги издадат. Пък и тук е живял турчина Кешив. Кешив надали се казва, доколкото си спомням. Те ми го обясни баща ми. Той бил командира тук на района. И те са дигнали в това време и отиват към Бакърджисавите нагоре, към Юнталан, вече нататък пътя. Приглушената тишина на площадните пространства, под светлината на вечния огън, днес заставаме мълчаливо или на колене за почет към тях. Веднъж или 2 пъти годишно, не повече. Чакаме да спре воят на сирените на 2 юни. Или не ги чуваме. Да угаснат последните искри на тържествената заря. С дядо Йоцовско умиление поглеждаме към синовете си в армейска униформа. И след това отново сме толкова далеч, запътени към себе си, към своите селения. А те, знайните и незнайните, остават в ехото на времето, неподвластни на шумната парадност, недостижими в своето мълчаливо, но велико присъствие. Те дариха на света и отечеството най-ценното – себе си. Обяснимо е героите да са незнайни. Непростимото е те да останат вовеки неизвестни. Непростимо за науката и най-вече за националното ни самочувствие. Защото те, безименните, са част от хилядите, тръгнали след една ясна кауза. Незнанието е пътят към забравата. Ако не познаваме своите герои, няма как да оценим направеното от тях. Неоценен, неосмислен ще остане подвигът им. От нашето поколение, от синовете ни, от техните внуци. Знанието ще ни даде отговор на толкова енигми. Кои са те, хората от поовехтелите списъци, чието имена отнася злокобният вой на сирените? Коя е силата, довела ги под знамето на бунта? Животът им секва на 18, 25, 28 години. Откъде от тези хъшове толкова обич, омраза, сила и безумие? Защото всичките 128 души знаят, ще загинат. В името на драгоценното ни отечество. Лето 1868. Юнак в младости сила мъжка, юнак с далека нагърди рана, юнак в младости сила мъжка, на една страна захвърлил пушка, на друга сабля на 2 строшена. Очите неят, глава се люшка, уста проклинят цяла вселена.